В Ловеч ще се проведе втори национален хоров фестивал Панайот и Любомир Пипкови. Подробности даде организаторът на фестивала Димитрина Дренска. Тази година е второто му издание и в фестивала ще вземат участие 16 хорови и вокални колектива. Те са от градовете Варна, Севлиево, Габрово, Плевен, Русе, София, Ботевград и Перник. Хоровете ще си представят своите програми на две места. Първия концерт ще бъде в катедралния храм от 15:30 часа на 18 октомври. Там ще бъдат представени всички православни песнопения, които са подготвени от 8 хора. Във вечерния концерт, който е от 18:30 в Ловчанско читалище, ще бъдат представени светските програми на другите 8 хора. В същия ден сутринта има още едно събитие, което е насочено само към участниците. Това е хорова работилница, която хорова работилница ще бъде ръководена от Мария Русева. Тя е изтъкнат хоров диригент, музикален педагог, пианист и тя ще проведе хоровата работилница в 3 части. Първата част е насочена само към диригентите. Това ще бъде дискусия, професионална дискусия на теми, които касаят вокалната работа и подготовка на хоровете. Следващите 2 части ще бъде практическа работа с хоровете, в която практическа работа ще бъдат разучени 2 песни. Едната на Панайот Пипков, другата на Любомир Пипков, които ще бъдат изпълнени на заключителния концерт, когато ще бъде награждаването. Награждаването и заключителния концерт ще бъде в неделя, след Божествената литургия, в която ще вземат участие 3 хорови състава. И в 11:30 ще е награждаването и изпълнението на този сборен хор от всички участници, които ще изпълнят тези 2 песни. Началото на това хубаво събитие ще бъде в петък от 19 часа в Ловчанско читалище. Началото, първите звуци ще бъдат на българска рапсодия на Панайот Пипков. С нея ще започнем. Тя ще бъде изпълнена от ученик от Националното училище по изкуства град Плевен. Казва се Николай Цветков. Негов преподавател е госпожа Антоанета Воденичарова. И след кратката протоколна част ще представим презентация, в която презентация правим акцент на, тя се казва Семейство Пипкови в Ловеч, с което искаме да направим един кратък акцент на приноса на двамата композитори за Ловеч, техния принос за Ловеч, след което публиката ще има удоволствието да слуша концертното изпълнение на общински хор Гена Димитрова, град Плевен. И с това ще завърши, това ще бъде откриването. По същността вече в събота ви разказах. Общия брой участници са около 300. Хористи са 300 хористи, 16 хора, 5 от тях са от Ловеч, 11 са гости. От всичките хорове 4 са детски хорове, останалите са възрастни. Програмата, която те са предвидели да изпълнят, е изключително интересна и каня ловешката публика да присъства и да се наслади на хубавите изпълнения, които ги очакват в тези дни. Цялото това събитие
се реализира благодарение на финансовата подкрепа на Национален фонд култура, защото този фестивал, за да бъде финансиран, ние кандидатствахме с проект по Национален фонд култура. Реализацията му не е само на Сдружение Ключ. Ние имаме партньори, това е Община Ловеч, Ловчанско читалище, Ловчанска света Метрополия, Регионалната библиотека и Регионален исторически музей. И още едно изречение искам да кажа, че събитието е оценено от Българския хоров съюз и е част от културния календар на Българския хоров съюз.